Здравейте, приятели на мотоциклетния спорт. Тази седмица така ще утешим малко страстите с третия кръг на републиканския шампионат BEX Enduro. Кръгът, организиран от Enduro клуб Севтополис, град Казанлък, всичко това стартира след малко. Предаването се излъчва със съдействието на Shell България. Всичко за спорта и за бонуса. InBet. Усети победата. Ето ни в Казанлък, един емблематичен, красив, уникален български град. Уникален не само с своите невероятни паркове, традиция в розите, история, археология, ако щете да го наречете, но и с уникалното ендуро, което има своите дълбоки и дългогодишни корени в този регион. Един от много силните клубове, ендуро клубове, е в нашия шампионат, е именно ендуро клуб Севтополис, който винаги е слагал една нова летва, вече сигурно бих казал повече от 10-15 години на ендуро сцената в България. Нови предизвикателства за българските състезатели, нови емоции. Страхотно състезание се получи. Благодаря много. Как се случва това? Еми, много трудност, много бачкане и благодарение на много читави хора, които да помагат. Вчера беше доста дълго трасето. Как успявате да го обозначите, после да съберете всичко? Еми, пак с хора. Няма друг вариант и ние реално днес приключихме втори състезателен ден и се надявам децата през седмицата вече да тръгват да размъркат. Колко дълго време отнема едно подготвяне на едно такова състезание? Еми, горе-долу тези два състезателни дни ние ги готвим около 2 месеца. Предварително имаме някаква идея горе-долу какво ще се случи. Там нататък пускаме няколко момчета да тръгват да обикалят различни класове. Виждаме, нали, как скарали са, не са ли кара, къде трябва да се отбие и така нататък. И най-накрая пускаме един човек, който да обиколи всяко едно трасе с състезателно темпо, да имаме представа за колко време се кара. Нали, взимаме един среден карач, за да може да преценим съответно и бързи, и бавни, какво ще се случи с тях, и тогава казваме дали това ще е трасето или ще правим някакви други промени. А как успявате финансово да го обезпечите? Ами, по принцип, ние имаме някакъв определен бюджет и търсим, нали, допълнително спонсори, на които много им благодаря за това, че на подкрепят. И се надявам все повече и повече да продължаваме така да се помагаме. Миналата година нямаше състезание тук? От 2019 година беше последното състезание, което се проведе тук, от шампионата, и ние от тогава не сме организирали кръг. И как успяхте сега? Еми, ние, между другото, не знам дали знаете, ние сме организаторите на закриването на Копринка. Това е най-голямото ендуро събитие в България. Миналата година събрахме над 400 човека на общ старт. И общо взето с организацията нямаме никакъв проблем. Пак ви казвам, тези момчета, които са в клуба, те са просто топ. Само като ги погледнем и като се погледнем, знаем какво трябва да се случи. Еми, желаем да не прекъсвате от тук нататък. Еми, дай Боже, то аз пък се надявам да влязат нови кръгове, да поразнообразим малко, защото всички знаят, че този терен тук е каран до... и е хубаво някъде на нови места да ходим да караме. Еми, България е голяма, дано някой да успее. Много се надявам, има момчета от Крупник, Ботевград, дано те да направят кръг от шампионата, те там имат страхотни терени и има какво да видим. Стискаме палци. Благодаря. Благодаря.
Да, Копринка е наистина едно от състезанията, които като цяло счупват психиката и немалко мотори на състезателите в България. Тук отиваме в навигацията. На първия ден това състезание в Казанлък, организирано от Enduro Club Севтополис, представляваше два дена навигация, не в стандартният формат, който сме свикнали. Enduro Cross в неделя и навигация. Джуниорите в клас X-Mini тази година така увеличават се като бройка. За тях един сравнително малък, по-лесен трак. Виждате с немалко горски пътища, пътеки, все пак предизвикателство за най-малките. Здравко Гинов от Enduro Club Луда Работа, един съседен на Севтополис клуб, завърши за 1 час и 2 минути. Нейтан Димитров от Мото дружина Банско и Александър Пиришанчин завършиха втори и трети, също в разлика 10 минути след победителя Здравко Гинов. Марин Мочев от Алба да Масцена, четвърти, Валентин Черкезов от Луда Работа. Пък имаше много интересен момент в първият ден. Може да ви звучи смешно, но наистина за момчетата е било доста страховито. Имаме баса сметака за нея. На корена, че ще спре. Викам, ще спре. Вика, няма да спре, ще мини. Обаче спря. Днес си първа, как се чувстваш? Ами добре се чувствам. Трака беше много добре. В началото имаше много камъни. После по-така пътички имаше по-лекички. Беше много добре. Много ми хареса. Другото момиче, знаеш ли къде? Ами засяхо ми се на 2-3 пъти с нея, но мислих, че е финиширала даже. Еми ти си първа. За утре какво предвиждаш? Ами пак по същия начин. С всички сили дано съм пак първа. Искаш ли да ни разкажеш малко повече за самото трасе, за състезанието, какво се случи, къде имаше проблеми? Ами, паднах само на едно спускане, което беше по-дълго. Бърках се малко с трака, с навигацията. На места изобщо не мога да намеря трака, там много се забавих. Имаше камъни, както казах в началото, които малко и те по някой път ме забавиха на места, защото моторът ми е много голям и не мога да го дигам, трудно ми. Иначе много добре подбрано. От миналия път ни са свалили нивото и много ми хареса. Състезанието беше сравнително добре. Трака беше много хубав. Нямах проблем с навигацията, само дето ми оставаха към 5 км и мотора затегна. Какво означава затегна? Еми, блокира. А каква е причината? Грешката е моя, поради простата причина, защото няколко пъти загря и трябваше да сложа водичка, пък аз продължих да карам и блокира. Мислиш ли, че ще може за утре да се оправи? Не. Абсурд. Няма как. Просто съм забутал. Ще те видим ли на Банско? Много зависи от представителството на Газ България. По принцип, доста бързо реагират. Много съм благодарна на тях. Най-вече и на клуба, че ме приеха в отбора. И много зависи дали представителството ще могат бързо да отреагират. Ако е готов, със сигурност ще се пусна. Да, случват се и такива неща в мотоциклетния спорт. Със сигурност, ако може само да съжалява, но ние се връщаме на вторият ден. Почти без някаква промяна, казваме за една много интересна ситуация. Избягал стадо глигани от близко на сходящия се ловен парк. Така нападна оранжевият мотоциклет на един от състезателите. Съответно имаше кратка битка. Мотоциклет срещу глигани. Глиганите се оттеглиха. Състезателя продължи и успя да завърши. Невероятна история, бих казал. Но част от републиканския шампионат BX Enduro. Връщаме се и на момичетата. Тук Никола Илиева от препараторите след техническия проблем трябваше да наблюдава вторият състезателен ден на Телвана Станчева. Се качи на подиума като победител. Ще видите и след малко. Ето и награждаването.
В малкият клас Здравко Гинов от Лударалта, победител с много добра серия, вече 3 състезания подред. Ето как изглежда и класирането за кръга. Как мина за вас днес състезанието? Супер! С доста падания завършихме. Еми, с падания, иначе беше супер. Много добре мина, без нито едно падане. Какво се случи с теб вчера? Ами, имахме доста пъчета и на едно от пъчетата бях засилен, водих всички и диви прасета ме пометоха. Истински диви прасета? Еми да. Как успя да се пребориш с тях? Ами те минаха и заминаха, явно бяха подплашени от по-големите косове, които караха доста по-нагоре в гората. И ме намериха. Ами желая ти другия път да не те намерят. И аз така искам. Как се става втори? Еми, с усилия, тренировки. Къде тренираш и как? Еми, Благоевград и понякога в Банско с отбора. След 2 седмици сте вие домакини. Подготвяте ли се вече? Подготвяме се, маркираме, оправяме трака. Да се надяваме за по-хубави позиции. Ти какво ще ни разкажеш за състезанието? Състезанието беше горе-долу страхотно, имаше много пътища. Можеше да сложи някоя пътечка повече. Значи за Банско ще го предвидите? Да. Добре. Пак ли си недоволен от себе си? Ми, можеш и по-добре, ама каквото такова. Защо пак си недоволен? Ми, защото много пъти обърках GPS-а и да. А иначе как беше състезанието за теб? Те бяха ли ти конкуренция? Ами да, бяха ми конкуренция през цялото време и тримата. И даже във втория ден на последните 2 км го изпроварих. Втория. А като ви гледам на старта, стартирате все едно... Старт и край финиширате с такава сила. Защо го правите? Ами, за шоу. Ето и награждането при момичетата. Все си пожелаваме да се напълни подиума, но стъпка по стъпка. А иначе, ако се върнем на джуниорите, само 27 секунди беше разликата на завършване на втория ден навигация между Здравко и Нейтан Димитров. Никой Лиева, разбрахте, с проблем... Успя ли да починеш след вчерашния ден? Със сигурност. Трака беше доста лекичък, точно като за от тежък ден към лек. Имаше доста пътчета, но имаше и пътечки така лекички, доколкото да не е безхичен. Как възстановяваш между двата дни, за да можеш да си на 100% на втория? Ами, не възстановявам. Плягам си по-рано и сутринта съм 6 точки. А иначе като цяло днешния трак хареса ли ти? Ами да, той беше като на джуниора, не си давах много зор, спомагахме, спирахме на някои деца да помогнем. Беше лекичък, супер беше, като за предния ден, който беше по-тежък, беше супер. Днес се състезава сама със себе си, така ли е по-лесно или да имаш конкуренция? Със сигурност да имаш конкуренция, защото така не си даваш повече зор и няма какво да гониш, но пък състезавах сама със себе си да, за точки, за опит и така. Общо взето всички могат да се радват, че така нямаше проливни дъждове, защото положението със сигурност щеше да стане доста тежко. Тук сеньорите, може би по традиция тази година, вече си стартират по двама, тъй като бройката не е малка, почти винаги над 140 състезатели, като в първите два кръга стигнахме и бройката над 200 пилота. Сеньорите вече с доста по-сериозен трак. В неделния ден пък дори караха, ще видите, с малко и части от... Не части, а направо целият трак на класа експерт. Момчетата нямаха общо взето никакъв проблем. В първият ден Михаил Митов от Hard Riders. 2 часа и 46 минути му отне покоряването на трака, който беше около 64 км за сеньорите.
Да, понякога се получават ето тези елементи, наричат се тапи в ендурото, но и тук тракът за клас сеньор беше съобразен в крайна сметка. Трябваше тези момчета да минат и покрай заветния паметник горе. Все пак някои от тях са хванали времената на чавдарчета, пионерчета, консумолци дори. Но това, разбира се, в кръга на шегата. Как беше състезанието днес за вас? Добре. Прекарахме си много добре. Трасето беше умерено. Малко камъни имаше повече, ама добре. Добре се справили момчета. Трака беше супер. Няколко пъти имах спънки, паднах в дерета, изгубих се по трака, ама за второ състезание мисля, че моето представяне добре ще си покаже после времето. Утре? Утре малко имам проблем с ръката, ама ще продължиме. Утре с газ, по-малък трак и така. Ти ще ни разкажеш ли нещо повече? Доволни сме от трака, уникално състезание. Имаше в повече камъни, но всичко беше окей. Много добро състезание. Уморени ли сте? Не, иначе. Имаме и сили за утре. Михаил Митов от Hard Riders, 2 часа 46 минути. Асан Имамов от Enduro Club Корница, основният претендент за титлата и тази година на 2 часа 58 минути. Пламен Ялков от Enduro Carnare на 3 часа и 8 минути. Едно наистина сериозно предизвикателство за тези състезатели, защото ако превъртим така предходния кръг, който беше преди 2-3 седмици, един тип планина, един тип тракове, тук отиваме при едни от опитните в годините организатори. Севтополи знаят как да балансират трака за всеки един от класовете. И може би сега е момента да обясним всъщност какво означават екстремите, защото много пъти обясняваме в предаването екстреми, но със сигурност екстремите са такива етапи по трасето, където по принцип не е срамно да следиш мотора, да побуташ малко, да хвърлиш мотора, да продължиш пеша няколко метра, да си намериш мотора. Още места, в които се изисква малко повече мисъл, много повече физическа енергия, техника. Виждате, това бих могъл аз да го нареча един екстрем, защото виждате, състезателите сигурно спускат краката, мислят точно кой улей да хванат. Този път в трака нямаше голяма част от ендурокрос трасето, което се намира в Енина. Така бяха решили организаторите да постъпят в този кръг. Ето го и награждаването в сеньорите в компанията на Пламен Янков и Асан Имамов. Михаил Митов събра общия максимален брой точки за клас сеньор 45+, тази възрастова група, и виждате и самото награждаване. Митов с заслужена победа в състезанието. Така изглежда и класирането за кръга. Малко по-късно ще стане ясно и временното класиране. Вчера беше доста дълго състезанието. Как ви се отрази? Как се справихте? Ами, добре. Беше... Имах проблем с навигацията, тъй като карах първи, нямаше никакви следи. Доста пъти се губих, но горе-долу добре се справих. Имаше ли тежки участъци? Да, имаше доста тежки участъци, поне за нашия клас. Справихме се добре благодарение на това, че времето беше с нас и не беше кално и нямаше проблем с изкачванията. Старта и финала винаги са доста агресивни. Защо така се получава тук при вас? Ми старта... Старите хора казват, че старта е половината състезание, а финала е другата половина. Какво си пожелавате за следващия път? Да сме живи и здрави и всичко ще бъде наред. Със сигурност старите хора имат право, но в едно състезание, което се простира така общо взето в няколко часа, стартът е важен, но пък който знае старта, няма следи, по които да се ориентира. Ние отиваме в следващия изключително популярен клас стандарт, най-голямата бройка участници за това състезание, общо 80 на брой.
бяха пилотите в клас стандарт. Тук имаме един абсолютно отявлен лидер, един от най-перспективните джуниери, т.е. състезатели от клас стандарт на възраст под 18 години. И това е, разбира се, Любомир Синев от Enduro Club Севтополис с машина Шерко. Любомир Синев имаше добра подготовка в началото на годината в Испания. Обмених така доста опит заедно с Теодор Кабакчиев на един от лагерите, които той бе организирал тази година. Иван Стойчев от МСК Аеротехник и в двата състезателни дни така изпъква след участието си в ендуро шампионатът, кръг от световният шампионат в Тара, Сърбия. Преди около месец набра изключително много опит, бих казал и самочувствие, съвсем заслужено, и в двата състезателни дни се нареди зад малкият Синев. Димитър Пъшев пък от Hard Riders завърши доста прилично в това състезание. Трето място за този пилот, след него Борис Соколов от Enduro Victory, Георги Петров от Препараторите. Как мина състезанието днес за теб? Супер беше. Не се изморихме много. Имаше малко кал, дъжнени валял. Доста път имаше, повечето беше. Лекичък трак. Ами тук беше най-лесното трасе в сравнение с другите две. Ами нямаше никакви трудни пътеки, екстрими, нищо. Сравнение с другите. Утре какво ви очаква? Нямам си на идея. Вторият ден, по-кратък трак, както вече разбрахте, от 65 км първия ден, около 40 км. Вторият ден отново много сериозни битки, защото състезателите, повечето от тях, които не участват в неделния ден на ендурокроса, в неделния ден този път трябваше отново да се мобилизират, отново да стартират и да извъртят километрите, които им бяха определени. За Любомир Синев, победителят, както вече разбрахте, и във втория ден. 1 час 26 минути, само на 5 минути след него Иван Стойчев. Георги Петров пък от Препараторите на 1 час 32 минути. Някои от пилотите доста харесват такъв формат с 2 дена навигация, но пък от друга страна организаторите трябва да правят, бих казал, двойно количество тракове. Така както разбрах от Тодор Пашов, за тях не е проблем, както той каза, те са една добре смазана машина в клубът Севтополис, така че доста знаят как да направят състезанието интересно и да намерят баланса за всички пилоти. Тук тези пътища, които виждате, общо взето закарват състезателите нагоре в планината, където вече нещата са коренно различни. Борови гори, Букови гори, малки пътеки, изоставени пътища за дърводобив от някакви години назад и така нататък. Разбрахте, и глигани има, както вече стана ясно. Финалът край село Енина, но доста известно място и с ежегодните си издания на един специфичен шампионат Балканче Крос. А това е и награждаването на състезателите от клас стандарт на местна почва, на местна планина. Любомир Синев от Enduro Club Севтополис с трофея и наградата за победата в клас стандарт. Всичко това в неделният ден. Нямам търпение Любомир се изправи да продължи вече в клас експерт. Там ще бъде вече истинската битка за него. Така изглеждаше и класирането за деня. Това са пък вече точно стандартите, защото преди това гледахте стандарт джуниор. Пламен Ковачев от Лудара, от Георги Петров от Препараторите и Любомир Синев при състезателите от възрастовата група до 18 години за клас стандарт. Вчера първи, днеска първи. Еми, такъв е късметът. Много ми хареса. Все пак аз, нали, го правих. Опитах се да се постарая колкото мога повече да го направя. Повече да го маркираме. Ама получи се добре. С приятели помагахме всички.
успяхме да направим едно хубаво състезание. Значи вкъщи и стените помагат, тази поговорка важи. Да, да. Точно така си е, ама то не беше много честно, ама в принцип те. Защо да не е честно? Ми не, защото къде знаеш трака, другите няма да дадеш шанс някой да стане първи, някой от другите момчета, които нищо не знаят. Ти си ставаш първи без да знаеш трака. Еми те, ама просто сега имаше хора, които с малка разлика бяхме и можеше те да са преди мене, ако не бях карал, ама така. Следващия път? Следващия път ще пробваме пак да пак първи, ще видим на Банско. Ама ще видим. А как се подготвяш за едно състезание? Ми, много не се подготвям, ама гледам всяка седмица, събота, неделя да карам. И през седмицата ходя на фитнес, на тренировки, ходя да бягам и писвам се да поддържам форма. Да, със сигурност всички от клуба са помагали в маркирането на състезанието. Тук обаче вече отиваме в клас експерт. Едно съвсем различно предизвикателство, доста екстрими, доста тежък трак за някой от пилотите и при така топлите температури, които бяха, укриването в гората беше така спасение от палещото слънце. Както виждате, първата част от трака представляваше така каменисти пътеки, след това влизаха по-навътре в гори и така нататък, но 43-ма състезатели в този клас. Някой от фаворитите и в клас експерт, и в клас про в този момент се бореха с железния гигант в Айзенерц, но за това малко по-късно ще стане на въпрос. Тук в клас експерт Богдан Лолов успява да спечели с 2 часа 35 минути навигацията на клас експерт в съботния ден. Тихомир Кънов от Enduro Victory завърши само на 40 секунди след него. На второто място Иван Цончев от Албада на сцена. На третото място Иван Печев от Hard Riders. Четвърти Атанас Ангелов, с неговият съотборник, на петото място. Мартин Маринов, Десислав Цеков, Валентин Милев, Николай Славов и десятката бе завършена от Светлин Иванов. От BS Racing Team Враца, организаторът на кръгове от републиканския шампионат по супермото, се бореха в клас експерт. Доста приятно състезание, ще чуете и от интервютата. Горе-долу добре, жив съм, здрав съм, това е най-важното. Лош късмет, напълниха ми се радиаторите с скал, мотора прегря и свали цялата вода и се наложи от локви пак да сипам. За пореден път. И горе-долу добре. Аз съм доволен, направих си кефа, беше супер, приятно време. За кой път караш тук? Карам за втори път, мисля, че. Ако го сравниш с предишния път, преди ли беше по-добре или сега? Ми сега. Сега е доста по-добре. Ами според мене спорта се развил доста повече и става все по-трудно. Да, виждате така от първо лице с какви неща трябва да се справят състезателите, след като изчезне водата от радиатора, и вариантите са два, или търсиш някакво решение, дори да е купица от козле, както се казва в една детска приказка. Локва, вода, река, каквото и да е. Втория ден, разбира се, по-кратък трак. Заминаха състезателите към склоновете на Стара планина. Иван Цончев, човекът, който миналата година нямаше загуба в клас стандарт, тази година отново вече в клас експерт, с много добра подготовка, с много голяма мотивация да докаже, че може. Пък и все пак е от състезател на Алба Дамасцена, съседният на Ендуро Севтополис клуб като локация. Шейновския клуб най-малко броди с тези гори. Николай Славов пък от Enduro Victory явно вече влезе в темпото и от 10-та позиция в Сълта успя се изкачи на втората позиция. Богдан Лов отстъпи лидерската си позиция от събота, завърши на третото място в неделния ден. Получиха се няколко
така размествания. Крисмир Бушнаков от Лударалата влезе в челната десятка. Константин Иванов от Екстрим Ботевград завърши челната десятка. Но малко ще видите и на подиума. Все пак Лолов успя с 35 точки, същия брой като Цончев, но с по-добър съботен ден да се качи на подиума. Тихомир Кънов с 31 точки на третата позиция. Много интересно състезание се получи с тези два дни навигация. Не знам, някои от организаторите до края на сезона също могат да вземат такова решение и да карат в такъв формат. Правилата го позволяват. Състезателите го харесват. А ето и награждането в клас експерт. Двама пилота от Алба Дъма Сцена. Виждате ги с специфичните тениски. Отблизо това са част от рози. Ако не се лъжа, но Боган Лов, Иван Цончев и Тихомир Кънов топ 3 за кръга в експерт. За първи път те виждам на почетната стълбичка тази година. Да, тази година за първи път съм. На предното състезание малък шанс свършиме горивото преди презареждането. А на първото бях на четвърто място, мисля, че завърших. Как успя днес да спечелиш? Ами, може би, аз съм от тук от Енина, домашен терен, познати трасета и това е, може би, едно от главните предимства. А как се подготвяш за това състезание? Много време нямам за подготвяне, изключително малко време. Трябва да отделям повече време за това, но главно караме с приятели неделите. Да, ако ти изчезне водата от радиатора, може да намериш някъде, обаче не сме все пак в Обединените арабски емирства, ако ти свърши бензина, да намериш някъде локвичка с бензин. Отиваме в клас Pro. Както вече ви казах, елитни състезатели от републиканския шампионат и от световния шампионат, български момчета, заминаха за Red Bull Erzberg Rodeo. Сбъдна се една мечта на ендуро феновете, а тя беше Теодор Кабакчиев да успее да завърши всички контроли. И той успя да ги завърши на деветото място в световният шампионат. Миналата година, помните, едно изключително грозно състезание, където със сигурност нашия пилот беше ощетен, но този път Теодор показа, че е в сигурност топ 10 в Ерцберг. Освен него, Любомир Иванов се добра до 21-та контрола, Кристиян Петров до 17-та, Руслан Цветанов, Борис Чакъров, Илян Кузманов стигнаха до 16-то място. А ние се връщаме в полите на Стара планина при останалите състезатели. Тук в така леко по-камерен състав дори Стоян Пачарозов реши, че ще кара в клас Pro. А пък Георги Топалов с номер 26 искаше да охлади своите спирачки, като потопи леко мотоциклетът си в една от многото реки, които сега бяха доста пълноводни след дъждовете. Състезанието и в двата състезателни дни принадлежеше на номер 112. Виждате го в момента с червения бридж. Имаше и на газ Станислав Кирилов от мотодружина Банско като част от подготовката. Финиширате втори. Как се чувствате? Супер се чувствам. Трасето беше добре. Малко проблем с GPS-а се губихме на места, но като цяло всичко е наред. Разкажете ни малко по-подробно за състезанието. Ами в началото, може би на 10-я километър, имаше в едно дерено изкачване. Там се наложи малко да се бута мотора, иначе като цяло другата част от трасето добре беше. Нямаше спънати места толкова много. За първи път ли карате тук? Не. А как, ако го сравните с предишните пъти? Еми, аз за първа година карам Pro. И сега ми е малко по-трудно, нали? За първа година съм Pro. Успех желая! Благодаря и на... Да, разбира се, Димитър Христов трябва да е доволен и в двата състезателни дни, втори позиции за него. Росен Желязков от мото дружина Банско
А пък успя да завърши трети на навигацията в първия ден, четвърти във втория ден. Тези точки, които събрано даваха възможност да се качи на третото място. Геннадий Илиев, неговия съотборник, също от мото дружина Банско с 26 точки на четвъртото място. Ендуро Севлиев в лицето на Светослав Маринов пък завърши на петото място. Стоян Пачерозов, един истински ветеран в ендурото. Първия ден имаше проблеми, втория ден завърши отново малко по-назад. Шести Байрам Кърма от Sharp Riders със Сеновград, седми Георги Топалов от Hard Riders на осмата позиция, но както вече разбрахте, пилотите вече бяха заминали за Австрия, така че се поосвободиха няколко позиции. Следващия кръг, който предстои от шампионата, е следващата седмица в последващата седмица в Банско, началото на юли месец. Там виждате вече мото дружина Банско започна перманентно да фигурира в топ 5 на всички класове. Така че ще трябва да се справят състезателите и с организацията на състезанието, и с набиране на точки. Все пак всички пилоти се борят както за индивидуално, така и за отборно класиране в шампионата. Видяхте и от Димитър Христов в неговото интервю. Тракът премерен трак. Разбира се, в полите на Бузлуджа няма как да не изчезва GPS сигнала. Така изглежда и подиумът. Станислав Кирилов от мото дружина Банско, Димитър Христов от Hard Riders и Росен Желязков, първа, втора и трета позиция за Казанлъжкия кръг. За първи път те виждам на почетното място тази година. Да, така е. Така се случи това състезание. Просто другите от моя клас са на едно състезание от световен ранг и аз нямах възможността да отида и затова съм тук. Нали, гона си шампионата български. Разкажи ни малко повече къде са те и защо ти не си при тях. Те са на едно от най-трудните състезания в света, на Ерсберг Родео. И нямах възможността просто да отида, защото е много дни трябва да се отделят и финанси, разбира се, за да съм там. И затова пропуснах. А иначе тук вчера и днес, как ти се видя терена, конкуренцията? Терена беше страхотен. Много се бяха постарали организаторите. Те отдавна не са правили тук състезание. А и този формат, два дни каране в гората, доста ми допадна. Аз правих едно състезание в Румъния и то беше по същия начин, само каране в гората и доста по-е добре според мен за втори ден да не е на затворено трасе, но това всеки преценява как да го направи. А иначе тежко ли ти беше? Да, имаше много трудни участъци, не мога да кажа, че е било лесно, но преодоляхме го. Доволен съм от карането си и от всичко общо взето. Нямаме контузии, живи, здрави сме. На първо место сме, повече какво желаем. Следващия път пак да сте на първо. Еми, дано, живи, здрави само, караме и така. Успех! Мерси! Да, разбира се, нормално е всеки да преценява как да го направи, но и риска в ендурокроса е по-голям, така че дори с добра навигация можеш да изпаднеш надолу. Кадир от отборното класиране, Hard Riders, Алба Дамасцена. И трети за момента в временното класиране. За пореден път отборна победа. Да, трети път взимаме първото място. Представихме се добре, момчетата бяха много мотивирани, вървеше им двата дни. Представиха се страхотно, нямахме травми отбора, нямахме някакви тежки аварии. Момчетата взеха челни позиции и ето ни на първо място. А иначе проблеми имахте ли? Еми, като всяко едно състезание, нормално е да има проблеми. Това е съпътстващи неща в самите състезания. Проблеми, нямали сме тежки проблеми. С машините малко аварии, но всичко е окей. Всичко мина добре. Като вече опитни организатори, как оценявате организацията на днешното състезание? Ами, много се надявахме да няма дъжд, който идва. И се надявахме този дъжд да задържи, защото това страшно много променя терена. По принцип, в Габровската част на България, когато завали, терена се променя страшно много и всички се надявахме
да задържи дъжда, за да може да караме на по-сухо. Получени са, карахме, доволни сме, получи се страхотно състезание, така че организаторите се представиха страхотно. Следващия път сме в Банско. Да, в Банско, там хубавото нещо е и там, между другото, готиното нещо е, че Банско граничи с три планини. Имаме възможност да караме три планини, три различни терена. Не знаем какво са ни приготвили домакините. Надяваме се да не изненадат с нещо интересно и да се забавляваме два дни. Стискаме палци. Благодаря и аз. Разбира се, няма как да не се представят страхотно клуб Севтополис. Предстои, може би, на края на годината и Копринка. Там вече сигурно ще има 600 състезателя. Ако не се лъжа, това беше всичко от Казанлъшкото, Hard Enduro. Другата седмица ще видим и какво направиха нашите момчета в Серес за третия и четвъртия кръг от републиканския шампионат по мотоциклетизъм на писта. Това беше всичко от нас. До нови срещи!